любимци, сладки, меки, мили, но скучни. Скучни! Скучни! Но в невероятния свят на гъмбол всичко е по-голямо, по-хубаво, по-смешно, по-весело, по-шумно, по-весело, по-смешно, по-шумно, по-весело и по-штуро всякога! Погледни ме! Опа! Невероятният свят на гъмбол! Нови епизоди всеки понеделник от 18.30 само по Cartoon Network! Не прилагайте невероятния свят на гъмбол върху хора, животни, майка си, вечерята или панталони!